Правителството е започнало сериозна работа по възможността Великобритания да остане в постоянен митнически съюз с Евросъюза, като начин за спасяване на сделката за Брекзит, съобщава вестник Индипендънт. Подготовката е в ход на високо равнище под натиска на няколко министри от кабинета, които настояват премиера Тереза Мей да се съгласи с идеята за митническия съюз, за да склони лейбъристските депутати да подкрепят договорената от нея сделка, пише вестникът, който се позовава на високопоставен източник от Уайтхол. Сериозно се работи по митническия съюз. Трябва да сме подготвени, ако политическата ситуация се развие в тази посока, заявява анонимният източник, цитиран от изданието. Поредният протест на жълтите жилетки в Париж бе насочен срещу полицейското насилие. По данни на правителството, над 2000 души са били ранени от началото на протестните акции на 17 ноември миналата година, отбелязва Либерасион. Така наречения бял марш в 12-ти район на Париж бе в знак на солидарност с пострадалите по време на протестите на жилетките, като в него участваха 30 от ранените демонстранти. Сред тях бе и неофициалният лидер на движението Жером Родригес, който бе ранен в главата при сблъсък между полицията и демонстрантите на площада на Бастилията преди една седмица. Германия изрази сериозни опасения от решенията на Съединените щати и Русия да излязат от договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек. Канцлерът Ангела Меркел изрази желание преговорите за ограничаване на въоръженията да продължат, отбелязва списание Шпигел, докато външният министър Хайко Маас обвини Москва, че с нарушенията си на договора от 1987 година е причинила денонсирането му от страна на Съединените щати. Ще има ли нова надпревара във въоръжаването, връщане към времената на студената война, когато сянката на ядрения апокалипсис беше надвиснала над Европа? Този въпрос си задават сега международни експерти по сигурността. Може ли да не е за вярване, тъй като голяма част от Съединените щати е скована от студ и сняг и през последната седмица бяха отчетени рекордни отрицателни температури, но пролетта в страната щяла да настъпи по-рано. Или поне такава е прогнозата на най-известния мармот Фил от град Пънксатоуни, щата Пенсилвания, който не видя сянката си и според поверието това означава, че скоро ще настъпи затопляне на времето, отбелязва вестник АБС. Малко преди 7 часа и 30 минути местно време в неделя, животното се събуди от зимен сън, изпълзя от хралупата си и не успя да види сянката си. Същото предсказание направи и мармотът Чък, който се намира на около 500 км на изток в Стейтън Айланд. Местните власти в германския град Мюлхаузен търсят алтернативно място за музея на Братвурста, след като плановете за настаняването му в сграда на територията на бившият нацистски концлагер Бухенвалд предизвика обществено възмущение, научаваме от страниците на Билд. Приятелите на Тюрингската наденичка, асоциацията, която управлява сегашния музей в чест на местния специалитет в Холцхаузен, искаше да го премести в имот, който някога е бил част от концентрационния лагер. Мюлхаузен е на около 80 км от Бухенвалд. Еврейската общност Тюрингия обаче се възпротиви на идеята и пожела местната управа да намери друго решение за музея на Братвурста.